Nasıl? Аз мислех, че ще ходим да я следиш. С кого се вижда, с кого се среща. О, това е максимално ред програма. Освен това, нейното пълно понеже ще докарва. Разшири ли, атакуваме. Това не е сериозно. Сериозно. Имате едно ти роби папараци, адвокати. Кой адвокат ще се не дроби просто за буклук? Американските адвокати имат право да махнат един съдебен заседател. За да разберат кого да махнат, му ровят кофт. Буклука е квинт есенцията на човека. Някои казват, аз съм това, което ям. Грешка. Аз ще кажа. Ти си това, което съдеш. Пошурка за спа комплекс. Хвърля ли даме въпрос? Екзибит number one. Ще хвърлям.